Днешните проблеми са утрешни решения. Това бе мотото на кампанията за набиране на средства за трудотерапиите към психиатричните клиники на Университетската болница Света Марина Варна. Инициатори са студенти от трети курс в специалност медицинска сестра, които организираха благотворителен базар с великденски сувенири, изработени от пациентите с психични заболявания. Базарът се проведе както през градите на университета и колежа, така и в самата болница. Бяхме вдъхновени от това, което като видяхме самата работа на психично болните и това подбуди нашата благотворителна кауза. Идеята ми хрумна по време на моята практика в психиатричните клиники. Пациентите изключително много ме докоснаха. За първи път се чувствам толкова докосната до пациенти. Смятам, че всеки има право на втори шанс и трябва да му се даде този втори шанс. И според мен много малко внимание се обръща на хората с психични заболявания. Смятам, че в крайна сметка всички сме хора и трябва да подадем ръка на всеки нуждаещ се. Това, което те направиха съвсем импулсивно, за мен е изключително важно и доказва, че те са едни млади хора с огромни сърца. Трудотерапиите са част от лечението и рехабилитацията на психично болните пациенти. Със събраните средства момичетата ще закупят още материали за заниманията, които подпомагат възстановяването на тези хора.